Новини. Добър вечер, вие сте с обзорната емисия новини на медийна група Добруджа за днес, 11 юни. Ремонтът на паркинга на площад Свобода не е завършен. Това поясни в интервю за медийна група Добруджа кметът Йордан Йорданов. Той заяви, че тази седмица фирмата, извършваща ремонта, ще се върне и ще довърши паркинга. Тъй като фирмата, която трябва да изпълнява паркинга, изрично се обариха няколко дни преди да тръгнат, казаха, че имат да довършват спешни други обекти и помоляха за малко отсрочка. Тази седмица те ще се върнат отново и ще продължат. Там, знаете, се говорихме включително за пешеходните пътеки да. Около пазара, включително за паркинга, така че нека да кажем и на вашите слушатели. Аз не ви разбрах, че ще има цялостно преасфалтиране. Не, не говорим за цялостно преасфалтиране на паркинга, да? Защото е прекалено горе. Говорим за изравняване на нивата, премахване на лошите места, поставяне на ново и след това допълнително очертаване. Тъй като квадратурата е прекалено голяма, ние не сме предвидели за цялостно преасфалтиране на паркинга, нека да го кажем така, но сме предвидели всички лоши участъци да бъдат премахнати и на тяхно място да има нов асфалт. Включително да се изравнят и нивата. И след това да бъде очертано. За сега да кажем на скептиците, не е завършил ремонта, така ли? Да, не само, че ремонта не е завършил, говорим и за всичките ремонтни дейности в целия град, че не са завършени. Цялостната промяна на пречиствателната станция край Врачанци, която е в рамките на проекта за водния цикъл, върви с доста добри темпове, каза още кметът. Може би повечето хора не знаят, че имаме пречиствателна станция. Хубаво е това нещо постоянно да го напомняме. Пречиствателната станция върви с доста добри темпове. Тази седмица очакваме да се доставят големи оборудвания. Строителните работи също са в така много забързани темпове. Смея да твърдя, че се движат в график плюс-минус седмица-две, което е нормално, предвид и доставките, които имат на големи оборудвания. Създават се нови басейни, премахват се стари и отделно не само, че се създават нови, но и се рехабилитират съществуващи басейни. Мисля, че това е важно, тъй като си говорим за екология, говорим се за пречистване. Все пак в следващите години политиката на Европейския съюз ще бъде именно насочена в тази посока, да се стимулира екологичното и чисто и разбира се пречистването на самите води. Трябва да знаем, че пречиствателната станция е изключително важен обект, бих нарекал стратегически за нашата община, тъй като всичко започва от там. Пречистването на самата вода и в последствие изхвърлянето на тези отпадъчни води. Всичко това трябва да премине през целия процес. Очаквам завършването на пречиствателната станция Акт 15 и въвеждането в експлоатация да се случи до края на август 2019 година. Регламентът за защита на личните данни бе тема на среща с представители на селскостопанския бранш, която се проведе днес в Добрич по инициатива на народните представители Даниела Димитрова и Пламен Манушев. Понятието за лични данни е много комплексно, то включва различни такива и кръгът не е ограничен, това заяви Невин Фети, която бе лектор на събитието. До сега лични данни се определяше всяка информация, свързана с физическо лице, която ни дава възможност да го открим, да го обособим, въобще да го разпознаем в обществото сред групата лица, към които това лице принадлежи. И в този пример мога да посоча името на едно физическо лице, единния му граждански номер, адреса, нали, която има лицето, неговата месторабота. Това са все данни, нали, в традиционното разбиране вече за понятието лични данни, които дават възможност да открим лицето, нали, да посочим точно лицето, за което се отнася. И защитата на тази информация, личните данни, на това примерно изброяване не изчерпва целия спектър на различните понятия, е свързана с идеята да се отстои неприкосновеността на личността, на личния живот, на семейния живот, на здравословното състояние и данните за това здравословно състояние. Новост в регламента е, че дава разширеното приложно поле на понятието за лични данни и в сфери, в които ние също можем да бъдем идентифицирани като физически лица. В интернет, например, с онлайн идентификаторите, които се обхващат в разбирането за лични данни, също се е направен опитът тази уредба да бъде приложима и в средата, в която много често сме, паралелно с физическата среда. В интернет няма нужда да си кажем името, да си посочим адреса, за да бъдем идентифицирани.
Нали, там открояването на отделните лица става с други идентификатори, които регламента обхваща, и това е новост в него, в понятието за лични данни. Например, IP адресите, идентификационните номера на бисквитките, тези файлове, които съхраняват нашата информация за посещаемост в различни сайтове, за наши предпочитания в търсенето в тези сайтове, за езикови версии и всякакви други, също се третират като информация, която идентифицира физическото лице. Имейл адреса също се посочва като пример за лични данни, като е непосочен в формат име, например, точка, фамилия, маймунско adружество.com или каквото и да е разширение накрая. В този начин имейла реално разкрива името и месторабота на физическото лице. В истински празник за малки и големи се превърна двудневния детски панаир в Добрич. Кметът Йордан Йорданов също изрази своето задоволство от него, като призна, че е видял много усмихнати и щастливи деца. Миналата година го въведохме, знаете, пак през, т.е. беше край на май месец, тази година, началото на юни. До година продължаваме, с колегите вече обмисляме даже да го позиционираме през септември, както споменах, по простата причина, че тогава още повече деца могат да го посетят. Тъй като когато приключи училище 24 май, примерно последния учебен ден за повечето деца, и всички започват да пътуват на някъде и нямат възможност да го посетят. А вчера към края на детския панаир аз лично видях с очите си много деца, щастливи, усмихнати, нарисувани. Родителите им бяха щастливи, че са успели да посетят детския панаир, и по тази причина искаме да още повече да го популяризираме и да имам още по-голяма посещаемост. А не ви ли дава основание това да се замислите за една постоянна панаирна палата, която да събира децата в такива дни? Постоянната панаирна палата, за която говорите, тя не е само за децата, но и за всякакъв вид изложения. Това е нашата цел. В дните между 6 и 25 септември да наситим месеца с най-различни събития. Като започнете от фестивали, от концерти, от детски панаири, нали, първият учебен ден, 15 септември, който е своеобразен празник. Рок-фестивал ще бъде организиран в Добрич на 7 и 8 септември. Неговото име е Септембър Сън Рок Фест и ще събере почитателите на по-твърдата музика на скейт площадката в градския парк. Името го избра Здравко, даже като идвахме насам, се шегувахме, че аз още не знам защо се казва така. Но наистина е хубаво името. Той може да обясни повече защо така е решил. Не мога да обясня защо. Добре, не мога. Че ви е дошло на ум да го измислите. Така ми дойдете. Повечето идеи си идват просто така от само себе си. Септември, хубав месец. Край на лятото, началото на есента. Не знам. Хората от Мореп се завръщат в Добрич. Да. Септемврийско слънце. Идеята на фестивал е да бъде наистина фестивал, а не само да има музика. Все още сме в така правим организация да има и събития, свързани около самия фестивал, като игри, имаме идея за едно рок-училище също да направим, но всичко още е в... Какво трябва да разбираме под рок-училище? Това е идея, моя идея, която все още изчистваме, но примерно да срещнем децата с инструментите, това е моята идея, с китарата, с барабаните, с да се запознаят. Пианото, да се запознаят, да се докоснат до тях. Може би първи уроци да получат от някой музикант, така че да ги запалим с рок-музиката и те да последват нашата идея. Да. Две вечери ще бъде, по пет групи, като едната вечер си има хедлайнер, както и втората вечер си има хедлайнер, и в момента няма да обявим кои са групите. Така сме намерили за добре, поетапно да обявяваме групи. Е, нали обещахте, че ще съобщите сега втората група? Да. Те са от Варна, Day of Execution. Той дори вокала им е тук от нашия град. Утре ще преобладава ясно и слънчево време. През нощта ще е почти тихо, а утре ще духа слаб до умерен вятър от югоизток. Минимална температура за Добрич 15 градуса, максимална 28. В следващите дни времето ще остане без промяна, предимно ясно и слънчево.